Съответно, забравих да добавя, този вид изделия не подлежат на регистрация в служба КОС. Реално те са 16 джаула. Допустимата регистрация, която е препоръчителната, понеже тези тип оръжия са на уведомителен режим, съответно са от 24 джаула, а не както много други хора казват, че всъщност може да не е регистрирате, но не е така. Трябва 24 джаула също да се регистрира с цел за ваше успокоение и съответно да сте си изряден пред органите на реда при съответната проверка. Така че по-добре тези, които имат въздушни оръжия, които са от 24 джаула, е хубаво да си ги регистрирате, за да нямате проблеми. В случая този модел не подлежи на регистрация, тя е 16 джаула, така че това е в момента като информация за този тип. Съм упоменал. Ако нещо има пропуснато като информация, може да ни оставите имейл или да се обадите на съответните